Моцарт от Пловдив върна загубен портфел на момиче от града. Навръх имения си ден уличният музикант Георги Димитров издири собственичката на портфела. Ето и историята с добър край. Навръх имения си ден Георги Димитров, по-известен като Моцарт, намира изгубен портфел на главната улица в Пловдив. В първия момент си представих как преди 4 години на мен ми върнаха портофела и си казах, ето Георги, днеска ти се дава възможност да си направиш най-големия и смятам най-човешкия подарък. Заедно с Моцарт започваме да издирваме притежателя на портфела. След дълго търсене на изписани на личната карта адрес, успяваме да открием момичето. Никой ни ти го е откраднал, аз си го намерих, паднал е, разхождала се по главната, успокой се, тук ти е портфела в мен. Отиваме на новия адрес на девойката. Там тя с усмивка на лице разбира, че портфейлът с документите и парите й не е откраднат. Разбрах, че съм си го изгубила. Върнах се в магазина, в който си купих нещо и там го нямаше. И нямаше камери, валеше дъжда. Скрихме се на 2 метра от магазина и аз си мислих, че съм го изпуснала някъде или че някой го е взел веднага след като съм го изпуснала. На Мартина предстои абсолвенски бал. Притеснила се, че трябва да изважда наново всичките си документи. Не може да повярва, че има добри хора като Георги. И направо не мога да повярвам, че ще са такива хора, като това момче, снима и него. Което да правят такива неща, наистина. Георги се надява, че и други хора биха последвали неговия пример, ако открият портфел с пари на улицата.